Разкази от Йордан Йовков. Последна радост. Съвсем друго биваше в празничен ден. Настъпваше тази особена промяна, която може да се види само в провинциален град. Преобразяваше се всичко, и хората, и градът. Ковачи и железари, които почернели и зацапани със сажди, до вчера бяха въртели тежките чукове, а ръбачи и столари, които по бели дрехи сновяха като призраци и изпрашните работилници, изпълнени с оглушителния шум на триони и стругове, обощари, шивачи и сарачи, които ни подигаха очи от иглата, матрапази и джамбази, които тичаха като луди по стъгдите и мигданите, всички тия хора, погълнати до вчера от грижи и тежък труд, се появявах сега, облечени в нови дрехи, спокойни и доволни. С един особен пламък в очите и с радостна усмивка на лицата си. Градът. И той изглеждаше съвсем друг. По каменните кълдарими не гърмяха селските коля. Стоката беше прибрана. Улиците бяха пусти и безбройните магазини и работилници с пуснати рулетки и затворени врата. Мълчаха важно и строго, подобно на стопаните си, които се пристягаха в новите си плата и закопчаваха всичките си копчета. Празникът лечеше във всичко. И слънцето по-ярко светеше, и небето по-хубаво се синееше, и в гръмките удари на камбаните звучеше сякаш някаква голяма и чиста радост, която пълнеше целия свят. Обичаят искаше не само да се извадят новите дрехи от скриновите, но и да се похапне добре, продължително и весело, с хубаво вино и драги гости. Затова през цяла сутрин и до късно подир обед из града рядко се виждаха хора. Но щом слънцето се наклонеше към залез, всички едновременно, като че по даден знак, излизаха навън. Разходките ставаха по шосето извън града. Всички излизаха тъй, както са били вкъщи, с целите си семейства и с гостите си. Безкрайна върволица от по-малки и по-големи групи бавно и тежко пристъпваха една след друга. Богатите търговци, чифликчи и едните и другите свикнали на делничната охолност, сякаш се задушаваха сега в коравите си яки и новите си дрехи. Стесняваха се и съвсем нескопосано пристъпваха по кълдарама. Нещо по-величествено и по-самоуверено имаше в държанието и походката на техните съпруги. Тия горди дами бяха претоварени с накити и скъпи материи. В шапките пирата и костюмите им може да се проследи модата през всички епохи. Но това не смущаваше никой от тях и тъй като всяко домашно огледало, като стар и послушен слуга, успяваше да скрие много нещо от истината, смешното и неогледното се виждаше само от другите. Всяка дама беше спокойна за себе си и от височината на своето превъзходство хвърлише насмешливи и презрителни погледи наляво и надясно. Смирени и кротки, като пилци около сърдити квачки, вървяха младите и крехки девойки. Имаше ли някой недостатък в туалета им? Това никой не можеше да каже, защото младостта и разцъфналата хубост изкупваха всичко друго. Но първенството в блясъка и разкоша, в галантната любезност и слободия се падаше на златната младеж. Еснавски калфи, млади търговци, писари, големи и малки чиновници, всички тия млади хора се редяха на големи тумби, весели, жизнерадостни и пъргави, като млади коне, които се готвят за надприпускване. Какъв цвят, каква чудновата и смела кройка не може да се не види в тия разнообразни накити и облекла. Жълти пантофи и големи кючери от връзки, подгънати нагоре крачоли, за да открият копринените чорапи, златни ланцове, които се разделят към двата джеба на жилетката, която в повече случаи е фантазе, а панталоните – пипита. И никой фехтовач не би могъл да върти тъй репирата си, както тия млади хора умееха да въртят бастунчетата си. Празникът – това беше най-доходният ден за Люцкана. Отрано още той е на мястото си. Преди още да се почнат разходките по самото шосе, всички непременно минаваха по големия мост на края на града, наречен от местните поети
мостът на въздишките. Люцкан е тук с припълнена табла цветя. Младите хора не почваха разходките си по шосето, преди да се спрат при него и да си купят по някое цвете. Какво ще бъде то? С какво емблематично значение и с какъв говор? От това зависеше много нещо. А всички тия затруднения можеше да разреши само Люцкан. И когато най-после те намираха подходно цвети и го затъкваха в петелката на палтото си, това вече беше един условен знак. Една открита декларация, един смел лозунг, с който решително прекрачваха моста. Целият град почти е вече тук. Слънцето се докосва до върховете на овошките в лозята и скоро ще залезе. Поляните възхитително се зеленеят. Назад и напред по шосето се движат безбройни групи. Месец е тъмни и светли облекла и като големи бели, сини и червени цветя блищат отворените дамски чадъри. Последна по шосето се появява и Цветана. Нищо повече няма в туалета и от това, което тя се носи всеки ден, но все пак присъствието й веднага поличава. Тя върви сама насреща безбройното множество, което вече се връща. И макар хиляди очи да се взират в нея, тя като че не ги вижда, не вижда никого. Някои я поздравяват, тогава поздравява и тя. Лицето й изведнъж просиява и усмивката й добива неизразима прелест от черната луничка на бузата й. Разбира се, подире й, жените почват своите удумки за голямата й гордост и недостъпност, но младите хора, всеки един от които носи като малко знаме някое цвете на бутонерката си, забравят, поне сега емблематичното му значение, забравят и разпуснатата си смелост. Те се заглеждат продължително в това хубаво момиче. Нечистият огън в очите им загасва, а в ушите им ляга непонятна скръб по нещо непостижимо и далечно. И защо пък не се вземат, говорят някои, като гледат как инженерът с дълбок поклон и високо подигната шапка поздравява Цветана. Защо не се вземат? Такава са си лика прилика. Поклонникът на леопарди е също сам. Изконтен, с пърдисо върху едната си ръка, с бастун в другата. Той изглежда замислен и печален. Но това не ще да е съвсем искрено, защото всъщност той се радва на доброто настроение и отлично здраве. Нова вълна от любопитство раздвижва множеството. Разменят се пак знаменителни усмивки и погледи. Когато след малко всички започват да срещат инженера, поел обратна посока по шосето. И уж случайно, на 20 крачки след него върви Люцкан, който съвсем не умее да се приструва. Личи ясно, че се приготвя за нещо, и тържествено някак също като дискос носи тавата с цветята си. Мнозина не могат да се въздържат и се обръщат. Инженерът среща Цветана и за втори път любезно я поздравява. Нищо повече от това. Но малко по-назад става нещо друго. С извънредно дълбок поклон, цяло смихнат и гологлав, Люцкан спира госпожицата и рови с цветята. Всички добре виждат, че той й подава някакво цвети. Казва и нещо толкова весело, че Цветана дълго време се усмихва след това. Люцкане, Люцкане! Почват закачките си уния, които са наблизо. И има нещо, Люцкане! Наша работа си е то, отговаря Люцкан и кърдишком изпод око търси приятели си, който е отминал напред, чука с бастуна си и гледа в земята. Слънцето отдавна е заседнало и върху запаления запад, като на зъбена черна стена, се тъмнеят овошките в лозята. Над полето припада здрач. Стадата, които вече се завръщат, се крият в потъмнелите поляни. Чува се само мелодичната песен на звънците. Мравонякът от хора опразва шосето. Прибира се в града и уния, които са позакъснели, трябва да правят път на чердата до битът, която неочаквано се появява сред облаци и прах. Файтони пристигат един след друг и верни на професионалната си суетност, лудо припускат без това и без това изморените коне, утрупани с тежки плетеници от звънци. Тъкмо в това време някои любопитни могат да се позапрат
и да наблюдават вечерната служба на Ставри в енергията. С удивителна сръчност, за няколко секунди само, той опира стълбата си на дирека, покачва се на 2-3 стъпала, запаля лампата, туря изчистеното и приготвено от по-рано шише, нагласява пламъка и като хвърля стълбата си на рамо, тича вече към друг фенер. И както един след друг блясваха тук-таме из улиците тия бледи пламъци, също тъй се появяваха една след друга и звездите на небето. Мръкваше се. Но шосето ни оставаше празно. Дълго време там още продължаваха разходките си младите хора. Изгрява месецът. С шапки в ръце открили лицата си на топлия вечерник, сбухнала над челата коса, спламнали очи, в които се чупеха червените лъчи на луната. Младите хора слизат по шосето и с пълен глас пеят любовни руски романси. След срещите и разменените погледи през деня, след символичния говор на цветята, запучени на гърдите им, тая сърцераздирателна музика беше последното и отчаяно средство на техния празничен флирт. Почтените и възрастни хора, наедно със семействата си, пълниха в това време зала Съединение. Това беше единствената бирария и най-големият театрален салон в града. Многобройните маси са заети до една. Но дълго време още никой с никой го не може да се види, защото двете ацетиленови лампи, толкова на мода тогава, бяха спуснати ниско и въпреки усилията на цялата прислуга не можеха да се запалят. Най-после, след като бяха се изредили там всички механици и железари от града, лампите се запалват. Ослепителна светлина залива целия салон. Слугите победоносно теглят въжата и капризните светила тържествено и бавно се издигат над главите на лекуващия народ. Задържаното веселие избухва изведнъж. Поръчки се дават от всички страни. На жените поднасят цветна лимонада, бира на мъжете. Но още преди втората часа те не могат да издържат. Намерят това питие за безвкусно и блудкаво и след едно малко спречкване с жените, които грезено ги заплашват с пръст, почтените съпрузи оставят всяка преструвка, поръчват се люта ракийка с всичкото разнообразие на провинционалното мизе. Жените все още протестират, но скоро и те се съгласяват да заменят цветната лимонада с бира. Веселието става непринудено и живо. Висока и забъркана глъчка изпълва салона. По-старите незабелязано се увличат в горещи припирни и разговори. Младите пък момичета се усещат по-свободни. И наместо да гледат хрисимо пред себе си, както досега, те отместят столовите си, че свободно могат да виждат където си искат. Това става почти на всяка маса. Разменят се погледи и усмивки. Въодушевлението расте и еднакво от всички се чувства нужда от нещо, което кой знае защо още закъснява. Някои, по-нетърпеливо, често поглеждат вече към вратата. О, Люцкане, тука! Неочаквано извиква някой и силният той бас проичава из целия салон като тръба. Всички се обръщат. Влиза Люцкан. Той бързе и високо с двете си ръце издига таблата си, припълнена с нови цветя. Светлината на ацетиленовите лампи пада право пред тях и всички тия бели и червени рози, дали, кремови и карамфили ярко блещат и се усмихват. Пресни, хубави, обвеяни още с роса и нощен хлад. Салонът гръмва от викове и шум. Всички викат Люцкана, чукат по масите, махат с ръце. Тука, Люцкане, тука! Реве отново гръмоподобния бас. Люцкан се спира и не знае къде по-рано да отиде. Някои стават, ограждат го и почти на сила го повеждат към масите си. Други се мъчат да го върнат и не до там деликатно го дърпат за пешовите на редингода му. Люцкан не се сърди. Напротив, това голямо внимание към него извънредно го ласкае. И без да е турил капка вино в устата си, всичкият той шум, веселие и смях изведнъж го опияняват. Той е поет и вдъхновението му иде изведнъж. Никога той не е тъй изобретателен,
тъй забавен, никога не прилага тъй сполучливо своята прочута наука за цветята, както сега. Купуват цветя от всички маси. Купуват ги не толкова за самите тях, колкото да се посмеят от сърце на нечаканите и весели фрази, с които Люцкан подава всеки стрък и които напомнят пророчески наричания, когато се вадят пръстени. Роза, говори Люцкан, бяла, любов, която въздиша. Или пък меникша, жълта меникша, раздяла. Защо съм тъй далеч от тебе? И всички тия добродетелни съпрузи се стинали вече сърца, кое не на шега, кое наистина се трогват. Подават се помежду цветя и не без вълнение повтарят думите на Люцкана. Разчувства се дори и кръстан касапинът. Той става прав, държи в ръката си едър червен цвят и посяга към вярната си съпруга. Флок ли? Пламък. Пламък значи, повтаря той думите на Люцкана. И както го затъква в косите на обърканата се жена, той не съвсем нежно добавя. Горя за теб. Но тая пламена изповед тъй малко отговаря на истината, че по всички маси наоколо гръмва оглушителен смях. Към младите хора обаче Люцкан е по-внимателен и по-искрен. Той е в течение на всички любовни истории и с един бърз поглед изведнъж схваща какво е положението. Долавя и погледите, и усмивките, които се кръстосват. Той е сега при масата на пощенския началник Киранов. Тук е и дъщеря му, хубавичката и чернока Иванка. Люцкан знае, че върху бедното момиче вечно тиже безмилостният терор на майка му. Но сега Иванка тъй се е поизместила, че може бързо и крадишката да поглежда обожателя си, изконтения секретар на мировия съдия. И докато всички на маста се разменят цветя и се смеят на галантните бележки, които Люцкан нарочно сипе по-щедро, той подава на Иванка стрък си на Теменуга и шепне за сметка на секретаря. Теменуга, скрита любов, бъди благоразумна. Бял карамфил пък, което значи чистота, той подава на Ирина, дъщерята на богатия търговец Драгнев. И това не е случайно. Въпреки явното несъгласие на надменните и упорити родители, не е смееше да я иска Пантев, беден, но хубав момък, при това изкусен цигулар. И Люцкан, като подава на Ирина белия карамфил, много на място и шепне. Моите чувства са чисти. Но като опитен диригент, Люцкан дава ухо не само на приятните и нежни тонове, които издават струните на тия влюбени сърца. Той не само насърчава, не само успокоява и гали. Той е способен да направи и строг укор, ако това е потребно. Ето палвата е весела сийка Стефанова, която нарочно любезниче с вълча шивача. И то не за друго, а само да подразни изгорника си Дамянов. А на една отдалечена маса той, измаменият любовник, рови с пръсти косите си, пие чаша подир чаша, гледа мрачно пред себе си и пее. Помниш ли, мила? А след това, всички знаеха, ще да последва истеричен плач. Затова и Люцкан подава на сийка бял нарцис и строго, почти сърдито и шепне. Нарцис, студина, ти си без сърце. Много скоро таблата на Люцкана се изпразва. Мнозина се сърдят и високо се обясняват с него, че ги е забравил. Люцкан, обажда се презрително гръмоподобния бас. Люцкан гори в червени пламъци. Поема. Това е Бартоломей Вардев, секретар на архиерейското наместничество и първи бас в черковния хор. Той също не е получил цветя и започва да се отмъщава. Цветята на Люцкана, още повече неговите наричания, бяха впрели в последната и най-силна струя във веселието на зала съединение. Много шишенца с ракия и много бира бяха се извървели, докато се коментираха емблематичните значения на цветята. Но тукашният човек никога не купи чувството на мярка. Наближаваше 10 часа, значи време беше за вкъщи. Един след други всички ставаха да се ходят. Толкова с повече,
че Кръстан Касапинът, вече съвсем пиян, беше станал и се готвеше да дига масата със зъби, докато жена му, още с червения флок с косите си, мъчеше се да го вразуми и сърдито го ругаеше. На друга маса, пък Рачо Самсарът беше почнал съкрушителна филипика против всичко и всички. Люцкан не се отиваше веднага и това беше голяма грешка от негова страна, защото тъкмо по това време влюбените песнопоици по шосето се завръщаха от сентименталните си разходки и нахлуваха в зала съединение също като хуни. С Люцкана те се отнасяха не съвсем внимателно, тъй като таблата му беше празна и той не можеше да им даде цветя, те го караха кое с молба, кое на сила да им декламира поемата си. Закачаха се и се шегуваха най-жестоко. Разгален от голямото внимание, с което преди малко беше обкръжен, Люцкан искаше да се държи към младите хора високомерно и гордо, но това вместо да ги укори, още повече ги насърчаваше. Те пошторяваха, дърпаха полити на редингода му, удряха се умруци бомбето му и го докарваха чак до ушите му, или пък просто го тръшкаха в земята, за да видели, както казваха, празник ли е утре или делник. Работата стигаше до кавга, от която разбира се, пострадваше пак Люцкан. Убитен и разплакан, той се изкупваше из ръцете на мъчителите си, с изпомачкано бомбе и разкъсан редингот, раздвоен отзад като опашката на ластовичка. Люцкан беше сирак и преживяваше при гостилничара дядо Руси, който не го оставяше и през тежките зимни дни, когато търговията с въстъците отиваше все на загуба. В замяна на това Люцкан правеше на старица някои дребни услуги и с цветята, останалите непродадени делничен ден, украсяваше масите на гостилницата. Дядо Руси обикновено преглеждаше тефтерите си, когато Люцкан се завръщаше и с един поглед само изпод очилата си разбираше всичкото нещастие с бомбето или редингода. Колко пъти съм ти казвал, кротко говори той, да не се застояваш с ония хаймани. В гостилницата е и Митю Караколев, прочут ловец, който доставяше дивеч на дядо Руси. Митю е добродушен човек, нисък, набит и цял космат като Исава. Природата беше го надарила и със силен глас. Говореше всякога високо, като че се караше някому. А когато викаше кучето си в гората, чуваше се, тъй поне, уверяват, на цели 10 километра. Докато Люцкан разказваше пътилата си, Мито слуша разсеяно и явно е, че не разбира нищо. Той току-що се е завърнал от лова си. Душата му е пълна с ведрината на полето и очите му още виждат зеленото море на житата. При това той е донесъл сега 3 заека, които висят закачени на страна, и тък му разказваше как ги убил. Остави тия вагабонти, пресича той Люцкана. Слушай какво ще ти кажа по-нататък. Та връща се онзи ми ти заек и подир него и чакалът. Зърна го. Влезе пак в дирите му, думам си. Дърце ти, ама не може се злага моя чакал. Митю разказа ловджийските си истории с най-голямо увлечение. Той не само подробно описва всички перипетии, но и някои сцени подробно ги възпроизвежда, как стоял, как се приготвил и снишил, и в същото време с удивителна прилика имитираше лая на кучето си, с всичките негови нюанси, било когато е далеч, било когато наближава вече заека. И той се забравя и унесено, неусетно, та издига гласа си, че стражарът, който е наблизо на пост, започва да наднича на прозорица и като мисля, че се е случило нещо. Но и Люцкан е забрал вече нещастието си. И той, и дядо Руси, усмихнати и прихласнати, слушат забавните истории на ловеца.